трябва да се изследва какви са причините, каква е конкретната структура на реализация на завършените от това професионално направление. Така че отново повтарям моята молба и моят съвет, да ползвате данните от системата, да не бързате със заключенията, по-скоро това да основа за едно по-продължително изследване и опит да бъдат обяснени причините. Съвсем накратко поглед към осигурителния доход на завършилите. Отново наблюдаваме, че има относително висок осигурителен доход сред завършилите военни отдел, за които има почти пълно гарантирана реализация. Виждаме, че най-висок от класическите специалности, свързани с пазара на труда, е доходът в сферата на реализиращите се в високите технологии. Но моля да обърнете внимание на професионално направление математика. Топ 4. Завършилите математика са сред четирите професионални направления в страната с най-висок доход. И от тук това, което за мен е много важно като задача и пред Министерството на образованието, и пред бизнеса, и пред медиите, да помогне на кандидат-студентите да направят информиран избор. Очевидно виждаме, че едно такова направление като математика е подценено в приоритетите на кандидат-студентите, когато те избират това сфера да се обучават. Сега, аз смятам, че трябва да отидем отвъд средните стойности и ще се опитам чрез данните в рейтинговата система да отговоря на друг въпрос, който често се дискутира в българското публично пространство. И това е въпросът, много ли са ни икономистите, малко ли са информатиците. Общо взето в българското пространство, следиме дебата, има ясно формулирана теза, че имаме твърде много икономисти и има ясно формулирана теза, че пазара на труда изпитва нужда от специалисти в сферата на високите технологии и информатика.